Здравейте, готин пичове, това е втора част. И Дени Беге предлагам да лесни, защото му заби яката. Като предишния епизод. Възикал са хора, това е веднага след това. Да те цапам? Мръдна ти са ви. Видя ли? Да. Димо, ти си искал да заградиш овцата, не? Mm-hmm. Да отида ли я да убия? Не, ще ни трябва ножица. Да те убия ли? Не. Да взема ера. Да. Духове! Димитров е стилина. Димитров е дих. Дух. Дих. Дух. Дих. Много иски. Дих. Но така, ако... Човек, ако ни трябва дърво... И я бой. Да направи ли лодка? Тук е лодката са малко тъпи. Шупени. Те ли? То как се правиха? Ами така, трябва да направим дърво на лопата и тук е дърво. Колко дърво на лопата? Една. Вече нямаш дърво. Аз махала. Маме! Ама трябва да направиш пръчки. А. Така. Значи това, това трябва малко да не опрати, да не го пратим, да не е по-бърз. Леле, хора, скоро няма да се... да дойда. Напрех. Чакай, ще направя в тяна лук. Са ли стакнати лодките? Не. И тук ги оставя? Угу. Това може там да ни нашето пристанище. Не бих правила. Тук е направи сервер, аз ти. А, аз, Анда. Хора, така че очаквайте почти... Очаквайте поредица на Майнкрафт, дори без DNBG мога да развивам сервера. Нали? Угу. Добре. Ако сега е още по-зле, не знам. Ще убия овцата. Не бе си ми трябва само една. А, да. Продължа да ми дропни две. Ето, сега да вземе месо. Другото. Димо, ти намирал ли си спаунер на овце или на нещо? Невъзможно е. Иначе ще да е супер якото безкрайни източник на храна. Като мушрума. Кой ти? Хава с гъби. А, да, трябва само такова кофички, нали? Такова. Купи? Да. Които се правят от риба дърво и хора, ще имате безкрайна храна. Освен ако не го направите с ножица да ускери. Знаеш ли, че с ножицата може? Да, може да стане нормална крава. Тенота. За което хора не го правете никога. Я изчакайте. Да, хора, стъмни са. Пак току-що... значи да не отида някак... паяк! Димо има паяк и скелет. Но аз трябва бягам! Димо! Димо, аз бягам, че да ме подгоня. Да, хора, лечи се, че сме на трудно, защото ни запалнаха три мопса и крипър, брат. Мопса. Мопса. Гришо мопса. Аз ще отида, Дени, ако не се върна, ще убия един паяк и един крип. Скелица златна броня, ай чао. Може да му скочим заедно? Ма, трябва бързо да дойдеш. Дойде ли? Димо, айди, да ги почваме. Да изкочим бързо. Идвай, натам са. Чакай. Алахабар. Хора, нощи и в момента ден 24 тук му се оправи след дълги проблеми. Крипъра, нали не може да ми направи демидж във водата? Почти не. Даже не ми направи. Какво? Отивам за паяка. И аз убих го. Сега е ред на най-трудното.
не, защо ми лагат сега, бе? Дима, аз бягам. Скелета ще му отсели. Ау. Добре. Ау. Май паяк идва отново. Ах, седа има с паяка. Да, за тебе е по-лесно. Стринг донейтна ли ти поне? А не, Димо. Били го? Не, но той е до мене. Водни. Такива. За дете си говорех. Че са извратени. За това че говорех. Трябва ми храна. Имам. Добре, бързо да. Димо, вътре. Нали не беше на там, дете ти? Мина. Тук. Къде бе? Е, тук съм бе. Бързо. Да, хора, поне не съм изтървал тази интересната част. Блокирай бързо. Хора, най-накрая се върнахме в бункера. Дадох ти 3 месо. Добре. И аз трябва. Макар че съм на едно буче, ама искам се хилна. Нали е добра идея да се хилна? По-добре. Аз съм на 2 сърца и половина. Падна си голям бой, хора. Ще спрем ли клипа за пауза? Аз след малко. Аз го спирам. Хора, ще се видим след малко. Като свърши нощта. Добре, да си ли по рекламите по BTV? Как едно момче се среднувава срещу една кирка? Не скупувайте тази кирка, ако не искате да имате проблеми с това момче. Ще се видим след малко в нормалното оцеляване. И да, ето ни обратно след паузата. И след рекламите, естествено. Това видео е спонсорирано от тази кирка. Крипър! Я свърш добре. Беки. Какъв ме експириенс. Дегъм пауъра. Долу има нещо. Как е такова? Скелета, видях скелета. Видеш ли му? Убих го! Дропна нещо! Каска! Не умирам. Ти. Ще умреш ли? Да съм. И панталони! Каква е екчантната? Влечение към водата и защита от стрелба. Значи не мога хедшотват ли? Просто по-малко те ще ти правят. Имам и келп. Кой ти? Може да ползвам за храна. Май! Да, хора, след битката, вижте какво са напред. Готи ми това с броните. Или ти не ме виждаш? Влечение към водата какво означава? Че мога да дишам? Не. Знам. Риби, те дадат ли на сега? Те дадат на една. Аз ще обира тук келпа. Или който да е. Акула съм. Моля? Акула. Има ли акули? Може да направим трета част. Паяк. Ти можеш ли стринг? Не знам. Едно. Ако ми дропне още едно, трябва да го има. О, дропна! Супер! Да правим водица, нали? Да не охвълни. Или да ни дава книги. Пръстен си тук. Може да дадеш стринга. Да, хора, доста добро оцеляне става. Ще направим трета част, защото минавам 10 минути сега.
Пока трябва 15 минути да снимам. Гли как се припа. Не трябваше да го казвам. Къде е крана?